Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа църквата в град Омуртаг, църквата Свети Димитър, която е палена 3 пъти от турците, унищожаване, възстановяване и пак като феникс от пепелта е побеждавала с християнството. Църквата има много голяма история. През 1851 година тя е построена за първи път, но е била построена почти под земята. 3-4 стъпала се е влизало под земята, осветлението е било много слабо и самата църква се е наводнявала постоянно, била много трудно за обслужване и хората към 1858 година се решават да построят нова църква над земята и построяват, събират средства и построяват именно тази църква. През 1860 година тя е една от най-старите църкви, не казвам най-старата, но една от най-старите, и много видни българи искат да бъдат именно покръстени в тая църква, защото тя има Божия намеса и Божия закрила, което е доказала с годините си. Заради това днес правим този филм за това Божие творение, тази църква на Свети Димитър в град Омуртаг. Накратко ще ви разкажем и още от историята. Здравейте, приятели! Ще ви представя попел на църквата Свети Димитър, да се запознай с зрителите на България. Здравейте! Казвам се свещено иконом Антони Андонов. Тук съм в този храм от 2008 година, вече 16 години. И с Божията помощ и малко помощ от местното население движим нещата на църквата. Добре. А какво мислиш църквата? Аз както виждам последно време в България, много от църквите имат огромна нужда от поддръжка и средства. Така виждам, нали, че и църквата в град Омуртаг, видях по тавана мазилката, изписани места няма, паднала мазилка. Тук споменахме в предварителния разговор, че има проблеми по къщите, които са помощните сгради на самата църква. Ако искаш да споменеш някои твои проблеми, за да може християни, които тачат и милеят за християнство в България и нашия край тук, Омуртаг, да помогнат на нашата църква. Тук конкретно храма покрива е добре за сега, но и тук и да, ще отидем до грамата е стара. Така. Някъде, ако не е от царско време, е от 50 и някоя година. Да. Значи през годините все пак е правен някакъв ремонт, да. Но то всичко е свършило. Раздуло се. Тук, горе също. Да, да. Помощната сграда, къщата, църковната. Църковната къща, викаш, стената много се е спукала. Откъде можем да я видим? Отвънка. То тук излиза ли се или? Значи това е помощната сграда на църквата, в която без нея не могат хората тук. И тя се е нацепила, ето вижте, подпорната града е тръгнала, тук само този винкел подпира
стои, да гредата да не се вратата разпадне. не може да се отвори, натиска. Да. Ама ти ако отвориш, той ще се срути къщата. Трябва да се измисли нещо. Как то си имот общински ли е тук? Дай да го снимам, че като го гледам кафе. Да. Ето проблема и тук стената се е отворила. Тук ще трябва обязателно, аз не съм специалист на това, което виждам. Той не може да се оправи. Трябва да се разкри. Не. Тази част да се разкри покрива, да и стената да се Да се възстанови. събори сградата и се прави наново. Не става за Да. Значи, явно трябва да се събори, да се направи наново. И аз тук гледам. Двата ъгъла са земетресение ли го е отворило, какво е обаче? Започна насам. Да. Тук е по-добре от оттатък. От двора. Да минем? Да. Сега тук виждаме сградата. Значи предишното земетресение в Турция тогава е станало това. Преди земетресението пукнатините бяха едва забележими. След земетресението започна малко по малко. След всеки дъжд, след всеки сняг, малко така да се Идва стената насам. Да се отваря. Това нещо тук беше, нали, сложихме нов покрив и да подпира, ама ще подпира до едно време. Покрива нищо не мога подпира. Да. Особено тази пластмаса. Тия гради тук, каквото подпрат. И земетресението мина и замина. На Турция помощи пращаха, на Сирия, на България. Да, както винаги. Българите сме на опашката, въобще ако има нещо. Да. Ами ако има българи, които искат да помогнат на България, ето един случай, да остане името и в историята и да има смисъл от живота ви, защото всичко това, което си купувате, то се изхабя, изхвърля се, но има нещо, което може да остане и за вашите наследници, и за вашите съграждани, което може да се ползва. Така че хора, помогнете на един от Божите храмове, който е в град Омуртаг. Камбанарията, ето тук, трябва да се замаже. Камбанарията цялата трябва да се боядиса. Да. Кога ще биете камбаната? Да? Не знам дали знаете, звъна на камбаната носи здраве. Това е доказано от редицата научни изследвания, които са правени на много места в света и така и в България. Но особено камбаната в Омуртаг има своята слава, така че който иска да бъде осветен в това Божие творение, което е тук до нас, и пречистени от камбаната, да заповяда в град Омуртаг, да извърши това свято дело за него. Тук гледам, вижте, цимента нещо е станало. Да. Тук как се е улющил там? Вода ли е тек? Вода май? Да. Сигурно от чучурките вода е тек. Да, и при вятър отива на една страна. Вятър отива там. Да, и прогизва и замраза заминава. Да. Сега. Въпреки, че тук е беден район с голяма безработица, българите са малко също, намират се хора, които ето тая врата е помощ.
Да, помощ. От Значи, тука. жив и здрав да е човек. Жив и здрав да е. Той е собственик или началник на автогарата в Омуртаг. Да. И той мисля, че не е от български происход. Ердован. Така ето. Да. Мюсюлмански происход, човека е подарил да. на църквата. После, Това е един пример. Да. После тук от двете страни сложи по една много хубава лампа, която е зарежда от слънцето и нощем свети. Браво на човека, ето. Така от двете страни на храма, пак от същия човек. Така. Тази врата тук е от един, той живее тук горе наблизо, един учител, Красимир Пейков. Да, браво на човека. Много хубава врата. Старата не оплътняваше. Да. И когато тук зимите, знаете, са по-тежки, с повече сняг, когато има вятър, тук като отключи сутрин, да, тя и после влагата отива в мазилката. И като отиде влагата в мазилката. Тази врата тук вече купили сме железа. И те или от царско време, или от 50 и някоя година. Да. Купили сме от материали и тия дни ще дойдем да я направим. Да. Да направим една нова врата. Ето зрителите слушат. Ако даде Господ и има хора, нека да помогнат. Горе на това ми се видя голяма дупка. Отвътре? Да. Там е един пожарникар, сега се качваме на стълба. Като са качвали преди да постъпя, на покрива и стъпил, без да иска е изданил. Да, както и но трябва да се направи, да го заснее. Тук тази плоча е в така чести памет на светият великомъченик Йоан Трапезунски, който е роден тук. Къщата му е била тук надолу някъде. Да. И е обесен преди 200 и няколко години в Търново от турците. Да. Тъй като е отказал да приеме тяхната вяра. Да, ето, браво на човека. В Търново, да, в Търново техният митрополит всяка година от няколко години на мястото, където е обесен, отслужва служба заедно с присъстват много омуртачени, които са отишли да живеят там в Търново. Групичката оглавява доцент или професор Стоян Долапчиев, историк, който беше показал една карта на България, където бяха отбелязани местата с по-силно излъчване. Както, Кръстова гора, както някои други. Този храм също е построен на място с по-силно излъчване. Да, много силно такова. Този храм Аз също бях тук чел, че нашия професор историка Николай Овчаров, който дядо му специално е заръчал да дойдат тук да се кръстят. Още къде са били живяли забравих, но били препоръчани именно в тази църква да дойдат в Осман Пазарло да се кръстят. Църквата наистина е много свещено място, оцелявала и през годините. Когато турците я запалват през 1878 година, руският полк, който освобождава Омуртаг, заварва целият център в Бесила,
половината град бил изгорен, а църквата, която е била продоволствен склад, превърната в продоволствен склад на турците, тя е била запалена. И следващата Николай беше Благов, който подарява златно житие, Евангелие на църквата, за да може, което е било тежко 8 кг. Около 400 страници, мисля, че беше. Да, ръчно писано. И специално е произведено много с високо качество в Москва. В момента се намира в музея в град Омуртаг, тук от среща. Ако ни разрешат, после ще го заснеме. Това е Евангелие с още много посуди за извършване на служби, даже и на открито. Те са били подарени на църквата в Омуртаг, за да се поддържа и възстанови християнството в този район. Още на следващата година, 1879, може би част от материалите са били приготвени предварително, се събират рано на пролет, когато е възможно да се работи, и до Димитров ден, октомври месец, църквата е готова в груб строеж. Да. 1879. Да, значи те са я строили наново. Да, наново. Тук се вижда по-добре. Личат следите от огъня. Ето. Значи тук ще видим следите от турско време, когато църквата е била изгорена. Тук, където е червеното камъка. Да, ето червения камък. Това е където е обгорян. Ето е обгорен, обгорен от изгарянето. Да. Тя е била висока, тук до корниза. Значи до корниза е била. До този корниз. Да. И след освобождението я правят по-висока, да има съответната височина и акустика. Да. Гледам обаче ви тук спукано. Спукано там. Има нещо. Спукано и там. Пукнатината идва тук над вратата. Да. Слабост има някаква, както иде. Доколкото разбрах и тук убитите руски войници, които са убити в сражение около Омуртаг и в град Омуртаг, са били погребани в двора на църквата. Сега аз не знам къде са точно, може би от другата страна. Тук всичко и отдолу. Попа казва, че тук всичко отдолу е било кости. Тук са били погребани офицерите, а в градския парк, където е паметничето за освобождението, да. Там са били погребани войниците. А тук в момента са гробовете на свещеници, които са служили по-рано тук в този храм. Да. Свещеник Петър Колев, Лазаров, да ги почетем. Лозанов, да ги почетем. И с одеждите Захари, доколкото знам. Захари. Коя година? Нещо царско време ще е. Царско. 300-400 година, предполагам. Като носите. Иван Калчишков. Свещеник Иван Калчишков. Или 1888 година. Тогава е роден, сигурно. Защото той до 50 и някоя, 60 и някоя е бил свещеник. Тук. Роден 1859. Да. Е починал. То горе-долу
горе-долу годините на Вълшановеда, когато той изчезна. И се вижда хубаво, нали, да не отведа хората. Коя година не знам вече. Починал, както и де. Значи Свят двор, в този заграждение има нещо свещено. Също е било гроб. Да, гроб е обаче паметника. А долния паметник? Тук са приложени кости на незнайните руски, загинали за освобождението на България в град Омуртаг. Да. Всяка година деня на освобождението на град Омуртаг извършваме тук панихида. Да, добре. Ами в общи линии е добре. Да, тук човека от друго вероизповедание е направил подаръци, ето и тази лампа. Благословен Бог наш, сега ныне присно и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Божий, упование наше, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, живе здесь и вся исполняя сокровище благих и жизнеподателем, преди всевесельную жизнь всякой скверны, спаси блажи души нашу. Святый Боже, защити веры, пресвятый смертный, помилуй нас. Святый Боже, защити веры, пресвятый смертный, помилуй нас. Святый Боже, защити веры, пресвятый смертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому, сега и всяко во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, участились молитвы, Владыко, прости беззаконие Твоего святых, пусть истинные Твои, заради Твоего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому, сега всяко во веки веков. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, участились молитвы, Владыко, прости беззаконие святых, пусть истинные Твои, заради Твоего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому, сега всяко во веки веков. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците. Не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега винаги и во веки веков. Амин. Спаси Господи Твоето бъде, благослови достоянието си, като даруваш. Намирам се в Омуртажкия музей, да се потопите в неговата възрожденска обстановка и много голяма красота. Сега ще го видим отвътре. Тук сбирки има. Да, социалистическа там сбирка.
главата. Така. Тук ли беше отседнал руския генерал при освобождението на града? Много красива сграда и как се е запазила. Почва да се руши обаче. Руши, всичко иска поддръжка. Ако желаят християните от България Може да влезете вътре в стаите. да подпомогнат музея в град Омуртаг, така също и съгражданите в град Омуртаг. Нека да дарят средства за музея. Гюлета имаме, щитове от руски пушки. Карта на военни действия в Северо-Източна България. Пушката автентична. Сабята уникална. В 1878 година от части на 43-ти походски полк на 11-та пехотна дивизия. Да, тогава възстановяват и почват да възстановяват и църквата. Уникално място. Можете да дойдете да го разгледате. Има много артефакти интересни, които могат да се видят и много автентични детайли, които са запазени от времето си, за да имат съвременните хора време и място, къде да ги докоснат, да се докоснат от миналото на България. Уникално място. Това там е банята. Това баня ли е било? Да, вътре. Много интересна печка. Печката е малко по-ново време. Да, от царско време. Да, но банята си е... Банята е кратунката, да. Много интересно. Тук е на космонавта облеклото. Скафандъра, но не когато е летяла, когато е дублер. Когато е дублер. Сабята, знае ли са на кого е? Не. Намерена е при ремонтиране на една къща. Да. Бях чул една легенда, че е обиран и музея. Пушки, мушки. Правиха се опити. Да. Върнаха ли ги после? Те не можаха да ги изнесат в начало. Ага. Той предполагаме за кафе. Това се нарича мангал. Да. Работи на принципа на самовара. Вътре има една тръба, която се пълни с въглища, отстрани вода и парата се поддържа топло кафето или ракията. Да, под са пи. Да, уникално. Благодаря много за вниманието. От тук ли дойдохме? Мога да ви отворя от тук, ако няма нещо друго да гледам. Почна да дълбоко проучване, направя от чужди източници, се оказа, че тук е всъщност най-стария град, се казва Алаклисе. Алаклисе, т.е. Бяла църква, Бяла черква. Това е името на града. И този град почва от Камбуро, стига до Пролаз. Всичко това нещо е един огромен град и много хора не знаят, но тук е първата столица, отдолу е първата столица на Аспарух. И Плиска. Преслав, там всичкото е после.
От тук тръгват нещата. И те с най-старите църкви, тук около пътя долу, дете главния път за Панатхито, кръстовището. Там са на Байрите, там е гробището, там е центъра на града. Крепостта горе, те с хълма и всичкото е било къщи. Тук тази част е имало административни римски сгради, големи, центъра, тръбопроводи. Най-старите тръбопроводи са тук. От тук ги пренасят в Преслав, Плиска и отиват до Константинопол. Всичко добро. Евангелието го нямаше в момента, но съм обнадежден. Човека пак го видях, управителя, и каза, че няма никакъв проблем, нещата ще се случат. И Евангелието към 11 часа да заповядам да го видя. Здравейте, приятели! Пак сме в Омурташкия музей, където ни беше доставено златното житие, което е останало от Руско-турската война, и ни позволиха да го разгледаме, за да може вие, зрителите от цяла България и българите от чужбина, да можете да видите една от светините на България. Това, което не всеки може да види. Така. Да го видим. Направено в Москва. Това е надписа. Да. Това е надписа от Осман. Да. Съдържа даже, нали, някой ден да се случи нещо, поне записа да го има, се файда. Уникално творение. Може да се покажа? Да. Видно. Да, видно. Да се чете и да се пие. Конец четвърте. Ето, много хора не знаят, че всъщност руския идва от българския език. Българите 10-11 век им предават точно същия стил писменост, обаче понеже там в Русия държавата е многонационална, фактически голяма нация, и се е запазил езика, тук при нас малко се е изкривил. Разбутаме цялото, защото всяко едно пипане, нали, води до някакви увреждания. Много съм доволен от това, че позволиха да го видим. Това е по златата. Просто е потъмняло от годините. Интересни копчета има. Това са кръчета. Кръчета, да може да стоя. Да. Благодаря много за вниманието на Омурташкия музей.